Иновационни технологии за подмладяване. Тредлифтинг с мезоконци Lead Fine Lift. Естетичен метод за ревитализация, укрепване и лифтинг на лицето и тялото. Ефектът от тредлифтинг с Lead Fine Lift е незабавен и дълготраен резултат с незначителна тъканна реакция към мезоконците, изразяваща се в лека неоколагеногенеза без нарушение на микроциркулацията в тъканите. Уплътняването на съединителната тъкан дава ефект на биоармиране, достигащ до 2 години. Равномерно разположени, мезоконците укрепват тъканите. Скоростта на резорбция на нишките е еднаква за цялата третирана зона и е от 180 до 240 дни. Обождането от иглата зараства бързо и не оставя белези. Рискът от хематомия е сведен до минимум. Рехабилитационен период отсъства. Няма необходимост от инфилтрационна анестезия, което изключва оттоците, масивните хематоми и риска от алергични реакции. Техниката успешно се съчетава с други естетични методи, предотвратява преждевременното стареене на кожата. Продължителността на процедурата е 30 минути. Преимущества на мезоконците Lead Fine Lift. Мезоконците за тредлифтинг LFL с гарантирано качество и разполагат с EC сертификат за употреба в Европейския съюз. Иглите са ултрашлифовани с лазерно заточване Diamond Sharp, леко и безболезнено влизат в тъканта, без да оставят синини и следи от поставянето. Удобен конектор, надеждно свързан с иглата, стерилни монофиламентни нишки с най-високо качество, незалепващи към отвора на иглата. Опаковани са в удобни за съхранение алуминиеви блистери с система за вторично затваряне. Срокът на съхранение е 3 години от датата на производство. Методиката на тредлифтинг с мезоконци Lead Fine Lift успешно се прилага в повече от 20 страни по света. Днес тредлифтингът е най-оптималната, минимално инвазивна анти-ейдж процедура, която постига ясно изразен лифтинг ефект и може да отложи с години хирургическата намеса.